Внимание на още един детайл. На шията на мъжа, тук виждате, се вее един червен шал. Червената лента или шал не било прието да бъде носен от жените, дамите, защото червения и бял шнур, лента, бил отличителен мъжки знак на посветените в тамплиерството. Затова и ние виждаме тази червена лента в картата на Пиерпот Морган. Ето какво казва за тамплиерите историка М. Бутман в своята книга "Кабала, ереси и тайни общества", която е издадена през 1914 година. Цитат. Масон Клавер казва: "Сега вече е доказано, че орденът на тамплиерите е бил клон на гностицизма и учението му в голяма част се явява възпроизвеждане на древните гностически секти афити." По-натам Клавер, опирайки се на исторически източник, показва, че тамплиерите през различните векове се намирали в близки отношения с тайни съюзи на асасините или разни убийци. Съюзите на тамплиерите и асасините имали еднаква организация, еднакви степени на посвещение, еднакви цветове на дрехите, бели и червени. Както асасините, така и тамплиерите се стремили към разрушение на тези религии, които изповядвали съвместно. Познавач на тайните общества Абат Дешан цитира думи на масонския писател Арагон, който се ползвал с голямо уважение от средите на масоните. Цитат. Кръстоносците, пребивавайки в Азия, за да завоюват светите земи, се запознали с мистериите на гностиците и манихейците, съхранени сред многото живеещи там християни или християнски еретици. По този начин тамплиерите били посветени в юдейските мистерии. Съвременният изследовател на тайните общества Луи Даст казва, че по силата на измененията, внесени в устава на тамплиерите, съгласно който се позволявало да се приемат в ордена отлъчени от църквата след разгрома във Франция и началото на 13 век на манихейската секта на албигойците, много от тези еретици, в това число водачът им Раймон, граф на Тулуза, намерили убежище в ордена на тамплиерите. Прониквайки там, албигойците заразили рицарите с отровата на учението, юдейската кабала. Луи Даст доказва също, че орденът на тамплиерите се подал на юдейското влияние и на мюсулманската секта на асасините. Най-накрая авторитетният масонски историк Хиндел съобщава, че тамплиерите били и под влияние на еретическата секта на катари, албигойци и други подобни. Масонски и антимасонски изследователи стигат до заключението, че преобразяването на ордена на тамплиерите в тайно общество се случило под влиянието на две еднородни течения. От това, което споменах току-що, за нас е важно, че между тамплиерите, албигойците и появилите се в началото на 12 век кабалисти съществува духовна и културна връзка. Червената лента и до днес се използва от привържениците на кабала. Червената лента се използва и в традицията на съвременните масони, наследници на тамплиерите. Сега ще опишем фрагмент от масонския ритуал посвещение. Ето ви няколко фигури. Фигура 8. След малко ще бъде и фигура 8А, 8Б. Една по една ще ви слагам. Сега ще опишем този фрагмент. Вторият прелат опасва посвещавания и прикрепва церемониален нож, когато старшия посветен произнася думите: "Да приемеш от Господ чрез твоя пояс чистотата, която живее от теб, добродетелта, въздържанието и непорочността. Да те въоръжи Господ с меча на Светия Дух.
с всички оръжия да можеш да се бориш срещу враговете на храма. Докато старейшината произнася тези слова, третия прелат загръща с червения шал посвещавания и полага на раменете му меч. Ето, нашия импровизиран меч, който знаем, че как беше на Хари Потър там. Меча на кой беше? Чакай, той беше надписан. На Грифиндор бе. Меча на Грифиндор. Ето, и вие сте посветени. Сега ви посвещаваме. Ето има си. Не случайно има червен. Всичко е свързано. Няма случайни неща. Така. Докато завръзва червения шал, лентата на шията на посвещавания, първият прелат възкликва: да те озари Господ със светлина и своята истина и да те отведе към изкуплението на греховете. Ето, вие присъствахте така филмово на един масонски обряд посвещение. Обрядът на посвещаване отива лека по лека към края си. Не във воински доспехи, а в дрехи на смирение и послушание облечен духовния рицар, и обличането на посвещавания се извършва в края на обредната церемония от старшия прелат, намятайки на раменете му голям бял тамплиерски плащ на метка. Тоест виждате участието на червената лента в обряда. Но дайте все пак да изясним произхода на този символистичен знак. Преди това просто да ви покажа. Ето го Вашингтон, нали, той е бил масон. Ето го тук, когато е бил посвещаван. Ето ви една масонска зала за посвещаване, за тези обреди. Ето го отново Джордж Вашингтон. Обикновено в тези зали за посвещаване, едно допълнение, отварям скоба, с пепит му викам. Бяло и черните плочки. Шахматите. Спомняте ли си в тарото на Ана Кей? Императора, императрицата, където седи на шахматна основа. Нали? Ето сега разбирате какъв символ е вложен. И ако на императрицата шахматната дъска беше изправена, ето както е тук, на императора, ако си спомняте, беше нещо разкривена отдолу и той беше малко оклюма. Тоест императрицата, тя се облегнала спокойно, нали? Как беше? Мъжа е главата, жената е шията. Аз ще ти нареждам фигурите, как трябва да ги изиграеш. Съответно, ето тази шахматна дъска, всъщност от масонските обичаи, обреди и така нататък, в залите, в които се произвеждат. Така. Но дайте да се върнем, да изясним произхода на този символистичен знак. Юдейските равини, по правило, крайно неохотно говорят за червената лента, предлагайки други способи за справяне с мисловния или реален, внушаемо визуален ефект, или както се казва, суеверна защита от магична енергия. Мълчанието и заобикалянето на тази тема и недаването на отговори от страна на еврейските учители е разбираемо. Имайки се предвид, че в сборници за танаически учения, в така наречената Тосефта, Тосефта е еврейски устен закон от края на 2 век след Христа, в раздел Шабат 7 има обсъждане за практика за завързване на червена нишка на нещо или обвързване на червена нишка около нещо. Цитат. Тази глава, раздел в Тосефта, практически описва практика, която напълно или частично е взаимствана от езическите източници. Този ритуал се счита за забранен и, както казват някои равини, той носи само нещастие. Да си връзваш червено нишка, конче и така нататък. Край на цитата. По-нататък е още по-интересно. Нека да пробваме да достигнем до истината самостоятелно, след като равините не ни дават пояснение.
ще разгледаме съответствието с кабалистичната традиция и червената нишка, свързана към прамайката Рахил. Рахил, знаем, била съпруга на Яков, считаш се праотец от 12-то коляно. Цитирам материал от съвременен център за изучаване на кабала. Цитат. За защита от лоши очи се използва червена нишка. Съществува традиция 7 пъти да се завърже червената нишка около гробницата на прамайката Рахил, жената е на Яков. Съгласно кабала, Рахил символизира физическия свят, в който живее. Тя е източник на състрадание, източник на силни защитни енергии и блокиращи злото и отрицателните въздействия, и с помощта на червената нишка ние можем постоянно да се обръщаме към този източник. Край на цитата. И така, червената нишка, свързана с майката на еврейския народ, става силен защитен талисман. Ето, там идва това нещо. Но защо червена, ще попитате? В Талмуд се казва, че червената нишка била използвана при жертвения ритуал за опрощение и изкупление. Това разбираме от легендата за жертвения козел, свързан с ритуала Йом Кипур в пустинята. До разрушаването на втория храм през 70-та година след Христа, една от най-важните церемонии била принасенето на козел в жертва. Това е описано в Левит 16:8-10, така наречения жертвен код. По време на този ритуал, първосвещеника поставил ръцете си на жертвения козел за опрощение, изповядал греховете на израелския народ и молил за тяхното изкупление. После завързвал един червен шнур между рогата му няколко пъти и го извеждал извън пределите на града в пустинята. Изоставянето му там и обричането му на смърт символизира освобождението и изкуплението на греховете. Повече подробности за този обряд може да си четете в Уикипедия за жертвения козел и празника Йом Кипур. Да се върнем сега на масонския ритуал. По този начин, получаващия посвещаване придобивал от посветителските авторитети личен отличителен знак, червен шнур, лента, с който не се разделял до смъртта си. Символичното значение на този шнур е такова. Рицарят, приемащ този обред, сам доброволно се принася в жертва на Господ. Казано по друг начин, рицарят доброволно принася себе си в жертва на Господ и Господ Бог го пази, докато тече земният му път. Духа на миниатюрата на Мантеня, този сюжет се трактува много интересно. На миниатюрата на изобразената гръцка богиня Атина Палада, богинята на войната и мъдростта. Тя е силата, която изобщо не плаши Херакъл. Героят още от рождението си се намирал под нейно покровителство. Атина укротява дивото животно, царя на зверовете, лъвът, дори не гледайки го в очите. Нека сега разгледаме и варианта на картата с пречупената колона. Колоната в дадения случай олицетворява мъртвите и закъснели традиции и предразсъдъци и е предупреждение за разруха. Силата събаря колоната, разрушава предразсъдъците, но не се стреми да подчини колоната. Интересното е, че художника Сандро Ботичели през 1483 година избира за основа на своята творба Палада и Кентавъра, ползвайки миниатюрата на силата на Мантеня. Това е на Мантеня. А не мотивът от старомиланските карти.
Иконологията на картината Паллада и Кентавъра по-рано се е считала за загадъчна. На платното на Ботичели е изобразена карта Силата. Лъвът, това е див звяр, в случая е заменен с кентавър, и виждаме, че всъщност главата на кентавъра е отсечена. Виждаме, че главата всъщност формално само принадлежи на тялото. Малко ми напомня Саломе, знаете. Отсечената глава е препратка към отсечената глава на Йоан Кръстител. Точно това, което казах, Саломе. Като физиономията на кентавъра, ако се гледате, ще видите, че прилича на физиономията на Марсилио Фичино. Това е неговата глава. Характерният червен шнур, лента, също се забелязва на гърдите на кентавъра. Ето тук. Виждате? Богинята Атина при Ботичели е заменена с Мария Магдалена, придържаща масивен алебард с дървена дръжка, приличащ на колона. Въобще Ботичели отправя неочаквано и комплексно послание към посветените зрители и вероятно към поръчителите на картината. Обърнете внимание на меланхоличното, безизразно лице на Силата в това произведение на Ботичели. Всъщност, на нас ни е познато това изражение. Този отсъстващ, индиферентен вид, каменно неподвижно лице и горда, господарска, надменна поза на обърнатата глава. В ежедневието много често, когато някой властва или доминира над вас, има точно такова изражение. Меланхолично, състрадателно или за какво се бориш ти? Ще бъдеш победен. Силата, която се опира на вътрешната сила, побеждава сякаш без видими усилия. Нежната девойка, олицетворяваща силата, без усилие укротява, смирява буйния и неукротим кентавър. Вместо кентавър, в качеството на укротени животни в историята на изкуството са и змейове, дракони и въобще всякакви митични същества. Главният смисъл е в това, че физическата сила на дивата природа, представена от зверовете и яростните страсти, винаги могат да отстъпят на дисциплинирания човек и изкуството му да владее себе си. Благодаря.